точно време за заря. Фойерверки Торнадо. За да запалите летящи фойерверки, такива като пеперуди, пчели или въртолети, изберете открита площадка или терен. Внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието. Убедете се, че в радиуса на опасната зона няма сгради, дървета, автомобили, лесно запалими предмети или течности. Погледнете нагоре и се уверете, че пространството над вас е свободно и че липсват далекопроводи за високо напрежение, кабели, антени, навеси, чадъри, корони на дървета или други препятствия. Съобразете се и вземете под внимание отсъствието на преминаващи покрай вас животни, хора, пътни превозни средства, а също плавателни или въздухоплавателни средства и съоръжения. Скоростта на вятъра при запалване на пиротехническото изделие не трябва да надвишава скорост от 5 метра в секунда. Радиуса на опасната зона за летящите фойерверки е не по-малко от 15 метра. Поставете изделието на равна, твърда, хоризонтална повърхност. Обърнете внимание, че летящите фойерверки могат да излетят само от равна повърхност, тъй като за да излетят е необходимо да се развъртят. При поставянето им в сняг или в трева, те не успяват да се развъртят и да излетят. Запалете фитила с протегната ръка и незабавно се отдалечете на безопасно разстояние. Препоръчително разстояние за зрителите е минимум 15-20 метра. Ако след запалване изделието не сработи, не се доближавайте до него по-рано от 15-20 минути. Дефектиралото пиротехническо изделие следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате с битовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, не поставяйте изделието наобратно. Изделието ще се развърти, но ще се стреми да излети в посока към земята, а не нагоре. Второ, не палете летящи фойерверки от ръка. Възможността след запалване да го хвърлите на земята не гарантира, че изделието ще падне върху правилната си страна и ще излети. Трето, не пушете в близост до пиротехническо изделие. Не поставяйте летящите фойерверки на неравна повърхност. Те няма да излетят. Четвърто, не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни, да запалят пиротехническо изделие. Пето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим внимателно да прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката и строго да ги съблюдавате. Точно време за заря. От фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.